заплатата за фондовете и даренията поступили към тях. През изминалата 2020 година по сметките на община Троян поступиха дарения за трите общински фонда. Става въпрос за Общинския фонд за асистирана репродукция и лечение на репродуктивни заболявания, Общинския солидарен фонд, който вече споменахме, и за подкрепа на деца с изявени дарби, които получават финансово подпомагане по правилата и реда за организация при предоставяне на специална закрила на деца с изявени дарби от училищата на територията на община Троян. Средствата са преведени към община Троян чрез фондация Биколс, като са събрани от месечни дарения на заплати на служители от троянската фирма с няколко офиса в страната TSD Services. Фондация Биколс е организация, която предлага на хората и компаниите избор на значение за тях каузи. Повече за фондацията може да откриете на официалната им страница и каузите, за които те събират средства. Служителите на управляваната от нашия съгражданин Герман Гачевски фирма сами са посочили за кои каузи желаят да отидат техните дарения от заплати. Към трите каузи са преведени средства в размер на 1197 лева, като са разпределени различно в съотношение към различните фондове на база желанието на дарителите. Поведомост всеки месец пет служители от Общинска администрация Троян даряват за фонда за лечение и фонда за асистиране на репродукцията, като това се прави и дългосрочно, от години колегите даряват. През годината имаме един голям дарител, господин Хачо Хачкян, който е троянски зет и може би това е обяснението за голямата сума, която той дарява, тъй като е значимо свързан с Троян. Дарил е през годината 21 000 лева, в това число 7 000 лева за Общинския солидарен фонд за подпомагане лечението на граждани от община Троян, 7 000 лева за Общински солидарен фонд и за репродуктивни заболявания и 7000 лева за фонда за превенция от COVID-19 на община Троян. Това е. Какви въпроси? Няма въпроси по темата. Добре. Преминаваме към следващата.